Освен за споделяне на файлове в SkyDrive и в самата платформа, ние можем да използваме Office пакет с отворен код. В директен режим ние можем да създаваме различни файлове, като текстов, табличен, бележки или презентации. Сега ще се опитаме да направим една презентация. Припомням, че това не е първата стъпка. Първото нещо, което се иска от нас, е да дадем име. Дефинираме името, съответно дефинираме и правилата на достъп. Кои хора ще ползват файла и как ще го ползват. Дали само ще го четат или ще могат да го редактират. За да започнем оформянето им, ние трябва да знаем темата, да имаме структура и да сме ориентирани какви елементи, освен текст, ще включим в нея. Приемаме, че сме направили това. Избираме шаблон и оформяме слайд по слайд. Знаем какво правим, имаме структура и много лесно ще се подготвим за това. Въвеждаме първия слайд, въвеждаме текст и така нататък. Да речеме, че сме стигнали до края и сме готови да съхраним файла. Опитваме се да намерим бутон Save. Виждаме, че го няма и като елемент от менюто. Какво става в хранилището и виждаме, че създаденият от нас файл съществува.